Аз съм VGaming BG и преди малко направя клип за Steam. И ще ги кача. И тук ще... да! Разбихме малко тук това къща си направихме, ходихме, малко направихме си такива неща. Да, ето тук и... Да, Да, добре да ви кажа и при мен е да има Swiss BG. Да, и да се представя и аз. Здравейте, аз съм Diamond SBG, играем в сервер, за той ще ви кажа, IP в описанието. Да, но ясно. Между другото, тук малко красихме къщичката. Който иска такова да ме приеми в Steam, да приятел да ми прати покана, аз се пиша BG BG и не знам какво да правя след тук. И не знам, моля би много искам да се абонирате за мене. Да, иначе... Готин! Да, по принцип... сега аз малко да поговоря. Ще снимаме. Аз лично ще си дам моя Steam акаунт. Не профила, само да ми добавите, ако искате, разбира се. Не ви принуждавам. Ще снимам на много игри, както и Попи. Да. Като аз снимам на Slender, на Outlast, на CSGO и на Team Fortress 2. Ти в миналия клип го каза, бе. Да, пак в моя клип да си го кажа. Ама и ти ли снимаш, бе? Да. Сега какво ще правим? Значи сега ще правим чести рум. Забравих да го кажа. Аз играта от 2 месеца. Вау, какво е това, бе? Кой намери, бе? Не, може са! Не, тук мога да видят, бе! Ява на тука! Чакай да убегам торчовете, бе! Взимай торчовете и ти само аз тук ще направя. Фък, бе, всички си крити ми свършиха. Аз все още няма да си използвам Diamond кирката. И между другото, крайно време е за резиденция. За кой е резиденция, като си под земята? И колко е под земята, човек? Какво екаш? Какво като е под земята? Аз искам ръст под земята. Гадно е да имам ръст под земята. Много гадно. Добре, поне да сложим привейт. Може. Добре. Аз ще направя табелки, си се прави тук. Имаш ли дърво? Да. Прави колкото си можеш дърво. Аз ще направя табелки. Как се правиш табелка? Аз направих. Оп, фок. Ти направи ли табелки? Да. За често му правя много. 12. Не че с много е. Как? Чакай да видим привейт има ли. Да, има. Оп. Той няма дърво. Оп. Привейт. Чакай да видя само нещо. Гуче, мадафука! Не видя как се пише само. Окей. За кой да го направи само за себе си? Не го! Това тук не е само такъв собствен чест, наш чест. Не, тук ще събира някакви букуци. Тук не е честа за тия букуци. Тук казват ти честа за букуците. Окей, както и да... не, няма да че за букуци тук. Аз тук правя привет. Между другото, напиши нещо в чата. Окей. Букуци още има, тези неща. Я напиши пак нещо в чата.
тук ще ни са рудите. Оп, готово, я виж, можеш да отвариш честа. Мога? И аз. Yes, опа! Тук не честа за букуците, знаеш. Стига, няма! Тук ще, нали има чест, Ром, тук само един чест за букуци. Ай, тия бата честа ще ни са за орудие. Окей, пак ги привейтвам, само да ти кажа. За какво съм на единия? Чакай, така... What the fuck? Привет. Поп. Поп, как се казва името? Да, но т.е. БГ напиши нещо в чата. Диамонт. Туист? Само да ти кажа, че Д'то, Т'то и БГ са с главни букви. Можеш да отваряш. Добре, чакай. Чакай, аз сега ще гледам от честа твоето име. Така. Поп. Пи. Поп. Оп. Оп. Мога, че можеш ли това? Мога? Окей. Дали това ли че са за букуците или не? Да. Чакай вратата да я преверитнем. Поне аз ще я преверитна. Искаш някой път да снимем на някакви модове? Да, може. Аз след малко, след 2-3 минути свършвам епизода. За да не стане като миналия път снимаме уж и се проваля всичко, защото надвише границите. Да, то ние още скоро не сме направили. Само някакво такова трябва да направим, за да снимем повече колкото искаме в клип. Да, аз ще го направя, нали, ама... време. Мен пък ме бъгна телефон, не може да става. Мога виж тук някакво такова яко нещо, тук мога да стане някакъв секрет, тук ти така се слуха много чрез трудно са. Не може, защото стълбата ти пречи. Не, виж, можеш, тук. То така личи, иначе не можеш стрелата. Трябва да се проверя, но не може. Ела да свършим епизода до 26. Аз къде съм написал привет долу, ти привет горе. Аре, още една минутка. Пак ще стане точно така с една минута, така че аз го приключвам. Идваш ли? Само да ти тази преживее, чакай. Аре, бързо! Пържота! Нямаме още половин минута! Драги хора. Чакай, ела до мен. Оп. Фак. И това беше от мен, дами и господа, и до виждане. Чао. Чао.